السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Превод за тези стихове е: онези, които от вас вярват и вършат добрини, Бог им обещал, че Той ще им избира като халиф в земята, както Той е избрал преди тях като халифи. И тази религия, която харесал за тях, ще им даде спокойствие и ще превърне тяхната страх в спокойствие. Те ще служат пред мен и няма да правят равни с мен, и който ще няма да бъде благодарен. И те са онези хора, които са заблудени. И спазвайте се молитвата и дайте данъка закат и подчинявайте на пророка, че вие да бъдете Бог да бъде милостив с вас. В тези стихове Бог каза за свое едно обещание. То трябва да е ясно, че Бог е направил едно обещание, че ако така ще стане, тогава Бог ще ви даде награда и това награждаване за халифът
и за който ще имате многоуважение в света и след страха ще имате спокойствие и това е обещание. Това не е предсказание, че задължително Бог ще даде. Бог не е казал това. Той ще даде и наистина ще ви даде, когато ще изпълнявате условията, които са свързани с това обещание. И какви са тези условия? Бог каза, че те ще спазват молитвата и няма да правят равни с мен. Ако няма да се спазват молитвата и не се молят и не пазят себе си да правят равни с мен, това се казва ширк, както Бог каза и иска от нас. Тогава те няма да имат полза от това обещание и ще има халифат, но те няма да вземат полза от системата на халифат, ако няма да изпълняват тези условия. От Корана това е ясно за нас, че в последната епоха, че ще има халифат по пътя на пророчество. В традицията също пише, че халифът ала минхаджа набуа, че ще има халифат по пътя на пророчество, от това ще бъде съвършен халифат. И обещания Масия алейхиссалату вассалам с ясни думи каза, че след мен ще има халифи и постоянно и съвършено ще бъде. Но с това Бог в тези стихове на мусулманите с ясни думи каза, че с обещанието на халифат, ако ще искате полза и ако искате част от неговата награда, тогава поправете положението си. С думите да казвате, че мусулмани и да казвате, че сте вярващи, няма така да получавате награда за халифат. Затова Бог на мусулманите посветва с така, че да служите пред мен и да няма да бъдете равни с мен, да се молите, дайте закат и да подчинявате на пророка. Тогава ще получавате милостта на Бога. В подчиняването на пророка трябва да помните, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на нас, че който ще подчинява на моя амир, той подчинява на мен. И който няма да подчинява на моя амир и главен, той не подчинява на мен. И това, което е системата за халифат, в това най-повече пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който е неговия амир, това е халиф. Това е ясно с това, че подчиняването на халифа е така задължително, както подчиняване на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Но тук това не е този халифат, който с сила вземайки и с властта да вземете. Тук е този халифат, който по пътя на пророчество да има и за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям с ясни думи каза на нас, че който след обещания Масия алейхиссалату вассалам ще стане. С него ще започва тази система за халифат, защото обещания Масия ще стане хатмул хулафа, последния халифа, и този халифат няма да воюва с някой, няма да прави жестоки неща, но ще се обръща и внимание на хората към това да се молите. Той ще обръща внимание на хората за разпространяването на религия и да изпълнявате правата на човечеството, дайте данъка закат и да се обръщате внимание да харчите по пътя на Бога. Затова тази система
То е само при Джамат Ахмадия. И така починяването на пророка един сел е това, че да станете единни. Това няма да стане освен хилафът. Другите мусулмани наистина се молят, но те не са единни. Заради това те имат разногласия. Въпреки че те са в една група, но вземайки малки неща, те са различни от един на друг. Ходите само да имат своя селите и своята работа. И така в Пакистан ходите работят за политика, те се карат помежду си и също онези хора, които подчиняват на тях, те също вършат такива неща. Преди малко време, когато в Пакистан срещу държавата имаше стачка, и след това две групи на ходите, те се караха помежду си. Някой по името Лаббайк я Расулаллах за своите сели искаше да стане лидер, и някой по името на Хатме Нубуват искаше да стане по-популярен. И по телевизия тази селата неща гледаха, излъчваха и хората гледаха. И въпреки онези хора, които вървят след тях, те не мислят за това, че какви хора те подчиняват, на какви хора те вървят след. Дали те ще дадат уважение на религията и на хората, на мусулманите, дали те ще напътстват на народа към правия път, няма да стане никога така, защото те сами са заблуждени. И в традицията на пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ходите на по това време ще станат най-лошите естества на земята, когато вземат закат, не знаят. Държавата претендира, че те харчат на бедните, но много милиони хора, милиони рупии те вземат от тях и по медиите излъчват новините. Разпространяването на исляма няма дума за това. По името на исляма, който държави са направени, и много нефт имат, и много скъпоценни неща, какво те вършат? Те не вършат никаква работа за разпространяване на исляма. Тази работа, ако някой върши, давайки жертви, ако някой върши, това е само Джамат Ахмадия. Тази система също тогава ще продължи, когато ще продължи системата на хилафът. Някой ходи и хората, групи, те казват, че трябва да има система за хилафът, но когато им казваме, че Бог, който направил система, да вярвате в него, те не искат да вярват. Но те стават врагове. И сега преди 2 дни в град Сиалкот, там в нашата джамията и една къща, полицаите и от града системата с тяхната помощ, ходите и тяхните хора, те нападнаха на джамията и много голяма работа вършиха. И много да пазят исляма, те вършиха много голяма работа в своите мисли. Тази къща и полицаите затвориха тази къща преди няколко дни.
и без мислейки нямаха право да така да вършат. И нямаше, не живееше там никой, но тази затворена къща от полицаите, системата нападайки, те дадоха вреда и вътре и външно. Тази къща от 100 години и тази къща беше направена и джамията беше 100 годишна стара и не можаха да казват, че сега е направена тази джамия и ще разрушаваме минарите и джамия. Това е тяхното положение. Те вършат враждебността и така зовет, че ще дадем вреда на другите джамии. Те са хафиз или кари някоя политическа партия. Те казват, че той наизуст знае Корана, но той няма душа за учението на Корана. Че този Хатмул Хулафа, на който Бог изпратил, който е съдия за това време, когато ще стане неговия враг, тогава той няма учение на Корана. Той знае няколко думи от Корана, но не знае душата на Корана. Да разбират учението на Корана, техните мозъци са затворени. И това е наказание от Бога, че не могат да мислят. Но докато има въпрос за каране, там те много работят. Колкото могат да разпространяват раздор и разногласия и ще произвеждат новите неща да вършат тази работа, ние няма да стоим срещу тях в такива неща. Това е тяхната работа. В своите джамии говорят срещу един на друг и раздор и правейки план за разногласия, те правят мръсни своите джамии и нашите джамии, които са направени само да служиме пред Бога, те затворяйки на тях и след това нападайки на тях, давайки вреда и така разрушават тези джамия. Това е резултат за техните своите цели, които те правят над религията. И докато на пророк саллалаху алейхи ва саллям като неговото предсказание няма да вярват в хилафът, те ще вършат такива неща. И те няма да вършат добрини. Ние се надяваме, че те ще вършат някаква добрина. Но има и хубави добри. В Сенет в Пакистан една жена, тя с много кураж говори там и съжалява, че какво те вършиха. И сега ходите и другите политици как ще говорят срещу нея. Сега гледаме толкова става срещу такива хора, или те отказват от политика, или те искат прошка от хората, докато нашите чувства има, че те дадоха вреда на къщата на обещания Мусия алейхи салам и държавата взе преди малко тази къща в своите ръце. Ние винаги отговаряме така и това трябва да стане. Нашата болка и нашите сълзи и нашата молитва ще винаги ще представя пред моя Бог. И въпреки че ние имаме една много силна връзка с тази джамия, но обещания Мусия алейхи салам имал. Ако имаме връзка с него, не само с саградите, но с неговото учение, когато ще имаме връзка. И след него,
когато ще праваме връзка с халифа и тези неща, които Бог каза да имаме полза от наградата на хилафът. Да служим по-хубаво, да спазваме своите молитви и да подчиняваме заповедите на Бога и да съвършено подчиняваме, и за това ние трябва да опитваме. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, някой е дал въпрос, че защо халиф идва. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, който даде отговор, то винаги да бъде пред нас. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че поправяне, възпитаване, то е цел. И така той каза, че вижте, от Хазрат Адам това започва системата за човечеството и след много дълго време, когато делата на хората станаха много слаби и те забравиха книгата на Бога и отидоха далече от напътствие, и тогава Бог със своята милост изпратил един пратеник и напътства на хората и им изважда от тъмнината на. И когато Бог показва своето лице и като една светлина излиза в света и знание разпространява в света, и вярата стана като светлина. И това е традицията на Бога от винаги, от пророк саллалаху от Адам алейхиссалату вассалам до пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. Ние гледахме това и след това каза, че това е традицията на Бога, че когато минава една епоха, когато хората забравят учението на един пророк и те няма светлина за вярата, и в светата излъчва само тъмнина и навинаги навсякъде на тъмнина. И тогава Бог им, атрибутите на Бог имат една нова сила и показват с един човек името на Бога и единството на Бога, и моралите разпространяват чрез този пратеник и дава знаците, че Бог е жив. И много чудеса Бог дава на него, и това вярата, която изчезва от светата, и вярата, която от мусулманите и от немусулманите, която изчезна. И за това в тази епоха Бог, и като предсказание на пророк саллалаху алейхи ва саллям, изпратил на Хатамул Хулафа, и той така прави. Той каза, че след него идва една много силна революция. Това трябва да слушате внимателно. И така с традицията на Бога е нашата система. И създаването на Джамаат Ахмадия за това е, че да представим знаците, че Бог е жив, да правим единственото на Бога в света и да разпространяваме морала в света. Както ние гледаме, че повечето мусулмани, техните дела са много слаби. Те служат пред гробове и правят равни с Бога и произведат нови неща в религия и заблудени са, и те казват сами, те пишат статии в вестниците. Но, както ви казах, на когото Бог в правейки слуга на пророк саллалаху алейхи ва саллям да разпространява напътствие и да изважда хората от тъмнината, хората не са готови да вярват в него. Те правят равни с Бога и те нямат морал и добър характер. Но обещания Масия алейхиссалату ва саллям, последно изречение преди ви казах, че ние винаги трябва да обръщаме внимание към това изречение, че това старата традиция, Бог е направил нашата тази система, че в света, където има раздор
и тъмнина, където разпространява, нямат добър морал и хората забравят единство на Бога и правят равни с Бога, тогава Бог изпраща на някой свой любим и отново това религията става нова. Затова, ако ние, вярвайки на обещания Масия алейхиссалату вассалам, няма да поправим себе си, няма да имаме разлика в себе, тогава трябва да дадем внимание. Винаги трябва да гледаме себе си, че Бог с халифа, който награда е свързана, да получаваме тези думи и тези дела, които Бог посветва да вършим. Дали ние поправим своя живот така или не, на какви степени извършихме за това, трябва да гледаме, че нашите молитви са какви, нашите дела и нашите думи дали са чисти от ширк, дали ние жетваме по пътя на Бога своите пари, дали ние подчиняваме на Бога, дали Бог и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям както желаеха, ние тези степени дали получихме или не. И след това в тази епоха обещания Масия алейхиссалату вассалам, както той иска неговите последователи да станат, както той желаеше неговите последователи да бъдат, дали ние опитваме да пристигаме това ниво или не. Молитвите, да спазваме молитвите за това, колко е важно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в традициите пише, Хазрат Абу Хурайра, нека Бог да е доволен от него, разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че в страшния съд най-първо, който Бог ще пита въпрос, това е молитвата. Ако това ще бъде правилно, тогава той има успех и ще има награда за него. Но ако това сметка е неправилна, тогава той ще има вреда. Ако неговите задължения няма са изпълнени, това Бог ще каже, че вижте, че моя човек е правил няколко навафил намаз, тогава поправете тези и задължени молитви от навафил. И така и Бог ще гледа неговите всичките дела и ще гледа на него. Това е важността за молитвите в тези дни, за дни Рамазана. Много се обръщат внимание и всичките хора се обръщат внимание към молитва и се обръщат внимание към джамиите. Но това не е въпрос само за Рамазан. Бог не само ще пита само за молитвите в Рамазана, но той ще пита молитвите за целия живот. Затова трябва да се обръщаме внимание към това. Бог на своите хора, който милостив с тях, каза, че ако ще има малко заради човек е слаб, ако няма са поправени всичките задължените молитви, понякога не може да се моли така, както трябва, тогава Бог каза, чрез неговите нефел намаз, които той прави в своя живот, Бог ще поправи тези задължените молитви. В една друга традиция пише, Хазрат Али, Хазрат Джабер разияллаху анху каза, че аз от пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушах, че когато човек изостави молитвата, човек приближава до неверието и прави равен с Бога. Ширк е такъв грях, че Бог не харесва това. Бог не прощава ширк да правите равни с него. Дали ние вършейки този грях, ще имаме полза от наградата на хилафът,
каква ще бъде молитвата, за истината, каква е душата за молитвата, разказвайки това, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, някои хора отиват в джамиите, се молят и вършат другите задължителните неща на исляма, но Бог не помага на тях и техните характер и морал няма разлика и те се молят. И когато те се молят, тогава трябва да има промяна в техния характер. Това означава, че тяхната молитва е само като една традиция. Няма истина в тези душа, в тези молитви. Защото, че когато човек подчинява заповедите на Бога, това е като едно семе. Това семе действа на душата и на тялото също. Трябва това действа, когато садете тези дървета, хората гледат така, нашата душа и нашето тяло и нашите морал трябва да действа и хората да гледат. Един човек, който дава вода на една реколта и сади там семе, ако един-две месец не излиза нищо там, това трябва да гледаме, че това семе не беше добре. Ако не излиза дървета, реколта от семето, ако не излиза от семето, това е пример за спазване на молитвата. Ако човек казва, че Бог е един, някои хората, които произвеждат, след това те питат, че вие използвахте някои думи, ние не знаем. Ако някой човек мисли, че Бог е един и се моли, и се пости, и подчиняват с всичките заповедите на Бога, но от Бога той няма помощ и милост, тогава трябва да разбираме, че тези семе, които той сади, те не са хубави. Тази точка трябва винаги да помним и да мислим, че нашите молитви и нашия морал да стане по-хубав. Тогава това ще стане добър, че колко приближихте до Бога. Ако Бог приема нашите молитви, това означава ние приближаваме до молитва. Ако Бог не харесва нашите молитви, тогава няма да приближаваме до Бога и няма да полза от тези молитви. Обещания Масия алейхиссалату вассалам повече каза, какво е молитвата? Това е една молитва, която хвалене на Бога и искане прошка и хвалене на пророка, друшриф, и докато се молите, да не се молите като онези хора, които не мислят за себе си, а да не само повтаряте арабските думи, че това не е вашия език, онези хора, които не знаят арабски език, и тогава няма да има промяна в сърцето, който трябва в онзи човек, който се моли, че защото тяхната молитва и техния истигфар само една традиция, чрез който няма истина. Трябва да, когато се молите, че това Коран, който е думите на Бога и които са молитвите на пророк саллалаху алейхи ва саллям, молитви има в Корана, трябва да ги четете, трябва да знаете превода на тези молитви, да знаете, трябва да четете другите молитви. Някои хора сами произведаха молитвите или другите молитви, другите своите молитви на своя език, плачейки пред Бога да се молите, че тези думи и плачене да действа на вашите сърце. След това той каза, че молитвата е такава нещо, чрез това, че небето се навежда на човека чрез молитвата. И небето се навежда на човека, Бог идва близо до човека. Онзи, който се моли молитвата с добър начин, той мисли, че аз умирам и неговата душа и прави съжде пред Бога. В такава къща, където има такава молитва,
тази къща няма да бъде разрушена никога. В традициите пише, че ако во времето на Ной беше молитвата, тази народ беше запазена. Хаджлик е само с условията. Някои условия има за хаджлик, това не е задължително всеки. И постията също е с условията. И болен и пътник, те не могат да постят. И в другите дни те могат да постят. Ако някой е болен, той не може да пости. Закат, онези, които имат пари, те могат да плащат, но няма условия за молитвата, за намаз. Другите задължени са един път в света, в година, но молитвата всеки ден, 5 пъти трябва да спазваме молитвата. И за това, докато няма да има хубава молитва, тогава няма да има това благословия, които са свързани с молитва, и тогава няма да има полза от байт. Докато няма да се молите съвършена молитва, тогава няма да имате награда, която е свързана с молитвата, и тогава няма да имате полза от този байт, който вие правихте. Затова това е степен, ниво, който трябва да опитваме да пристигаме. След това Бог каза да пазите себе си, да правите равни с Бога от ширк. От разисията пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, той имаше страх, че хората ще правят равни в моя народ с Бога. Че Ибн Наси от Шадад бин Ос каза, че той плачеше. Някой питал, че защо плачеш? Той отговори, че аз помня такава нещо, което слушах от пророка саллалаху алейхи ва саллям. Затова плачех. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, от него слушах. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че аз за моя народ, за ширк и за скрити желания имам страх. Някой човек каза, че о пророк саллалаху алейхи ва саллям, че вашия народ ще прави равни с Бога след вас. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, да. Но моя народ, те няма да служат пред на луната и на слънцето и на идолите, но в своите дела те вършат. Ще има измама и за показване, и те ще имат скрити желания. Ако някой постайки ще стане сутрин, тогава някой желание ще има. Той изоставяйки постията, няма да дадете връща внимание към постия. Аз ви казах една, само за родителите постят, но на обядват в пазара и до вечер, сядайки с семейството, те правят ифтар, че ние постихме днес. Това е положението на някои младите момчета. Тук написаха една статия, тук излъчваха в вестниците, в предишно хутбе, последното хутбе казах, им трябва да имаме много голям страх, когато гледаме много дълбоко себе си, ще гледаме много примери за ширк хафи. Нашите молитви за няколко желания изоставим, нашите пости заради материалните неща не постим. Един много здраво момче се срещна, каза, че аз работя за пицария и трябва да вкусвам за това. Аз не постя или изоставям няколко пости. Може да казвам инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, че ние ставайки Ахмади да вършим такава работа, слушайки неговите думи. Той чувства нещо, но слушайки такива думи, аз се срамувам да претендират, че ще получават награда на Бога, но не се обръщат внимание, не починяват
тогава те не претендират правилно. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, че Бог каза в Корана, че Бог ще прощава всичките грехове, но Бог няма да прощава ширк, да правите равни с Бога, да не приближавате до ширк. И да мисля, че това дърво е забранено. Сега говорим за ширк. След това каза, единство не е само за това да устата казвате ла иля илля, но в сърцето да има много идоли. Онзи човек за своята работа и за измама и за другите работи дава уважение като Бог или уповава на някой човек, който той трябваше да уповава само Бога, или дава уважение на своето тяло така, което трябваше да даде на Бога. И във всичките тези положения той служи пред идолите. Идолите не са то, които с злато или сребро или за камъните правите, но всяко нещо, думи или дела, на който то човек дава уважение, който трябваше да даде само на Бога, това е един идол в очите на Бога. Затова с много дълбоко нещо да гледаме себе си, че онези хора, които получаваха награда за хилафът, че те да имат истинската вяра и да дадат пари, харчат пари по пътя на Бога. В Тразит пише, Хазрат Ибн Масуд разияллаху анху пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че освен две неща не трябва да се гордеем. Един човек, на когото Бог е дал пари и той харчи по пътя на Бога, и другият онзи човек, на когото Бог е дал знание и много знание, чрез което той решава на хората и учи на хората. И след това Хасан каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че своите пари, давайки закат и давате садка, и така ще Бог лекува вашите болни. И това обръща внимание за това, че да харчим по пътя на Бога. Онези хора, които имат пари, те трябва да дадат закат. Но онзи, които за тях няма задължение, за тях, че дайте садка, харчете пари на бедните и се обръщате внимание към тях, където беше задължително, където да обръщате внимание да харчете за бедните. Там също трябва да станете единни, закат и харчене на пари по пътя на Бога. И това ще стане само под системата на хилафът. Системата на джамата има, в който тази система може да гледа на онези хора, които се нуждаят от тези пари и тези джамати. То трябва, гледайки това, че да изпратите на нас имената на такива хора, които са бедни. При халифа има информация за различните хора и различните места. Някои хора сами пишат на халифа, чрез това той харчейки там, казва на системата да харчете тук и там. Затова в Африка и в другите бедните държави джамаат колкото е възможно има ресурси, дава удобства и помага на тях. И помагаме за лекуване и за учението и за другата работа. Джамаат помага на тях. А не много ахмади, аз гледах, с много болка. Те са готови да помагат на своите бедните братия. И чрез това ще става единство в джамата.
обещания Масия алейхиссалату вассалам да спазваме молитвите, да дадем данъка закат и своите връзки под учението на Бога, да поправим, посветва на нас, че хората плачат в своите молитви. Те трябва да има резултат от това, че те не вършат грехове. Който се моля с добър начин молитва, тогава те няма да се връщат към грехове. Те няма да се връщат към грехове. И тогава обич към този съвет няма да имате. И след това те по пътя на Бога харчат. Когато нямат желания и грехове, се обръщат внимание към молитвата, тогава, ако те са богати, по пътя на Бога те харчат и се обръщат внимание към това. Това е резултат от това, че те не вършат грехове, да пазят себе си от грехове. Резултат, те се обръщат внимание и харчат по пътя на Бога, и когато няма да обичат на светски неща, резултат ще имат, че ще харчат по пътя на Бога. И ако те ще имат толкова скъпоценни като Карун, те ще харчат по пътя на Бога. Много хиляди хора такива са такива, че те не дават закат, докато че техните много бедни хора умират, те не се обръщат към тях. Но от Бога има закат за всякакви неща, докато и бежутите, и които са богати, които са много богати хора, неваб, те с заповедите на Бога, гледайки на своите пари да дадат закат. Ако парите имат на едно време, те трябва да дадат закат, но те не дават. Затова Бог каза, че ани лъгве морезун, че тогава ще имат промяна, когато те ще дадат закат. Ще дадат закат, тогава ще пазят себе си от лошития. Ще плачат в молитвите, ако са истинските молитви, и Бог ще им пази от грехове. Когато те ще бъдат спазени от грехове, тогава ще харчат, ще има внимание да харчат по пътя на Бога. Те хора, които харчат по пътя на Бога, те са онези, които не вършат грехове. Всички неща са свързани с един на друг. Затова молитвата се обръща внимание да не вършим грехове. Когато човек не върши грехове, тогава човек подчинява заповедите на Бога и се обръща внимание към това да харчи своите пари, да не харчи за грехове. Той харчи по пътя на Бога. Затова той извади резултат от това, че харчене по пътя на Бога пази на човека от много грехове. И след това Бог за системата на халифа, награда, който получаваха на халифа, че те да подчинява със съвършен начин. Но в една традиция пише, че Хазрат Абада разилата анху пише, че ние на пророк саллаллаху алейхи ва саллям направихме бейт, неговия бейт с точка, че ще слушаме и ще подчиняваме, дали ще харесваме или не харесваме. И където ще отиваме, няма да се караме на някой и ще вярваме в истината, винаги говорим истината и няма да имаме страх от някой човек, който заради Бога ще говори срещу нас. Това не е за себе си, то е също за системата на хилафът, същото е заповед, същия заповед има. В традициите пише, Абу Хурайра разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че бедността и богатство и радостта и нерадостта или има право или няма право,
всякакво положение трябва да слушаш и да подчиняваш на своя главен. За подчинението, разказвайки обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че Бог и неговия пратеник и неговите главни хора да подчинявате. Ако истинското сърце ще подчинявате, и в сърцето ще има светлина, и в душата ще има светлина и радост. И не трябва да се моли толкова, колкото да подчинявате, но има условие, ако има истинския подчиняване, то е много трудно нещо. В подчинението човек да изостави своите желания, освен това няма да подчинява. И желанията са такива неща, които в сърцата на тези хора, които вярват в един Бог, ще станат като идолите. Когато има желания, те стават идолите, тогава човек не може да подчинява. Последователите, разъвану алейхим аджмаин, Бог да им благослови, те бяха благословени от Бога. Колко те подчиняваха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това е истина, че някой народ няма да стане народ и те няма да станат единни, докато те да вземат пътя на подчинението. Ако има разногласия и раздор, тогава то трябва да гледате, че хората няма да имат развитие. Когато разногласие има, тогава хората ще падат долу, няма да има развитие. Мусулманите и които другите проблемите имат, те имат разногласия помежду си. Ако се изоставят разногласия и се подчиняват на един, за който Бог е дал заповед, тогава каквото те ще искат, това ще стане. Ръцето на Бога е над джамата. Това е скрито в това, че Бог харесва единството. И това единство няма да стане, докато няма да подчинявате. И пророка на Бога саллаллаху алейхи ва саллям, неговата епоха, последователите бяха много знаци. Те знаеха много неща. Те знаеха политика. И най-накрая, когато Абу Бакър Умар разияллаху анху и другите последователи, когато станаха халифи и те вземаха властта с много добър начин и система, те правиха работа на властта и това означава, те бяха много хубави хора. Но пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям бяха тяхното положение, където пророк саллаллаху каза нещо, те изоставиха своите всичките знания и мислиха, че те нямат разум срещу пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Каквото пророк саллаллаху алейхи ва саллям им каза, и веднага подчиняваха това. И те така подчиняваха на него, че се търсиха беркат в неговата вода за вузу, измиване преди молитва. И ако те нямаха такава подчинение и всеки мислеше, че той е по-главен и разногласия имаха, щяха да имат разногласия, тогава няма да имат беркат. Шия и Суния, ако да решават тези проблеми, че последователите и нямаха враждебността и разногласия помежду си, техните развитие и успехи показват, че те бяха единни и те нямаха разногласия. И хората казват, че ислям е разпространяван със сабия, това не е правилно. Истина, че сърцата бяха пълни с подчинението. Чрез това подчинение те също побеждаваха другите сърца. Това е моята религия. Това сабия, които те взеха, само своята защита взеха. Иначе те нямаха да вземат сабия. С устата и езика те побеждаваха целия свят. Този свет, който излиза от сърцето, това действа на сърцата. Те приемаха истината по пътя на Бога и с истинското сърце приеха
не показваха тези неща, тяхната истина им даваше успехи. И истинският човек взема полза от истината. И лицето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, където имаше светлина за упование в Бога, и това имаше толкова сила, че това действаше на сърцата на хората. И в неговия джамаат имаше подчиняване на пророка. И такъв пример. И така те показаха, който гледаше на тях, той вървеше към тях. И положението като сахаба, и ние се нуждаем от това положение сега, защото Бог на този джамата, който е направен от ръцете на обещания Масия алейхи вассалам, и направил с този джамат, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям приготви. И развитието на джамата и става с пример на такива хора, и пример на такива хора, които като подчиняват и да има това положение. Затова унези вие, бъдейки джамата на обещания Масия алейхи ва саллям, казвате, че да станете като джамата на последователите и да подчинение, братство да има като последователи на пророка, и да вземете пример, който беше пример на последователите. Той дава този пример на своите последователи. Но ако искате да съвършено развитие и система да хилафа да продължава за винаги, тогава трябва тези примери да станат живи винаги в джамата. Тогава ще получавате това развитие, което преди получихте. Те са такива примери, които са задължени да получаваме благословението на Бога, да спазваме своите молитви, трябва да спазваме своите молитви, да пречистим думите и делата си от ширк на Бога и да харчим своите пари по пътя на Бога и да бъдем съвързани с халифа и винаги спазваме своята връзка с халифа. Тогава ние наградата на халифа и тези благослови, които са свързани с това, ще имаме тези благослови. И този хилафът, който ще до страшния съд ще бъде, ще бъдем свързани с и ще другите хора ще бъдат свързани с това чрез нас. Давайки блага вест обещания Масия алейхи ва саллям каза, то е важно да гледате системата на хилафът. То е добре за вас, защото то е вечно. Това ще продължи до края на света. Това другата сила няма да дойде, докато аз няма да отида. Но когато аз ще отида, тогава Бог ще докарва другата сила за вас. Ще изпрата и Бог ще ви даде, който ще винаги ще бъде с вас. Като Бог в Брайни Ахмадия книгата обещава, и това обещание беше не за мен, това обещание беше за вас. Както Бог каза, че аз на този джамаат, който подчиняват на теб, ще им дадам победа на другите до края на света. И когато аз ще удалечавам от вас, тогава Бог е онзи Бог, който изпълнява своите обещания. Бог ще покаже това, което той обещава с вас. Тези дни са последни дни на света и много проблеми има, които ще излизат. Но този свят ще продължи, докато няма да избъдат тези думи, които Бог каза на мен. Аз като една сила дойдох от Бога и аз съм в естество съм една сила от Бога. И след мен ще има другите същества, които ще показват другата сила на Бога. Затова Бог на нас, който награди на нас от 110 години, гледаме благословите на Бога и тези обещания, които то прави с обещания Масия алейхи ва саллям, гледаме всеки, който е в бейт на обещания Масия алейхи ва саллям, да даде възможността на него, че гледайки заповедите на Бога, винаги да получава благословите на хилафът.
Амин. В следващата петична молитва казах да се молите за пакистанските ахмади в своите молитви и за свои навафли и споменаване на Бога повече да правим. Нека да Бог даде на нас възможността да се молим за своите братия. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر